Казвам се Анджела Шаркова, на 20 години от град София. Коя зодия си? Скорпион. С какво се занимаваш? Сега започвам да се занимавам с мода, защото умея да взимам точните мерки. Кога една жена става истински фатална? Зависи от отношението на мъжа. Ако трябва да опишеш себе си с една забранена дума, коя ще е тя? Фатална. Би ли избрала страстта пред правилата? Винаги страстта пред правилата. Кое е по-секси, забраненото или недостъпното? Забраненото. С колко пари живееш на месец? Много. Какъв е твой грях? Много са. Колко опасна може да стане една жена, когато знае колко е красива? Много опасна. Имало ли е момент, в който си използвала чара си, за да получиш каквото искаш? Всеки ден. Кое е по-секси, забраненото или недостъпното? Забраненото. Би ли разбила нечие сърце, ако това ще те направи кралица? Да. Какво е твоето тайно оръжие за самочувствие? Чара ми. Ако тази вечер трябва да избереш любов, власт или изкушение, какво би избрала? Изкушение. Колко опасна може да стане една жена, когато е ревнива? Много опасно. Ти ревнива ли си? Само малко. С какво би се отличила от другите участнички? С това, че съм руса.